ние отново по темата природен газ, само че с хубав анонс и с хубав фокус. Природният газ в България ще е два пъти по-евтин от този в Европейския съюз през месец ноември. Ще се запази ли тенденцията за намаляване на цената? Темата ще коментираме с заместник-председателя на Българската газова асоциация Кирил Темелков, който вече е при нас в студиото. Добро утро. Добро утро. Да започна обаче с това, което показа Йордан Фоте в живото включване. Колко голяма е тази авария? Какво знаете за нея и дали така може да продължи по-дълго време отстраняването ѝ? Знаем това, което беше представено и до момента пред зрителите. Всъщност аварията наистина е доста тежка. Явно има разкъсване на газопровода цялостно, което налага един участък да бъде изцяло подменен. Доброто в този случай е, че няма оставени хора без газ заради това тази авария. Да. Защото инфраструктурите са изградени така, че винаги имат възможност при прекъсване на един от източниците за доставка да бъдат осигурени от други източници. Безспорно това повлиява пазарите в съответните държави, към които не се достава природен газ, но те не са останали, така да се каже, на студено. Това е много важно. Сега към това, което разбира се вълнува всички нас и като потребители. Господин Темелков, тръгват ли цените трайно надолу на природния газ? Дойде ли хубавата новина? Може да се каже, че като цяло имаме положителна тенденция и силно се надяваме тя да се запази в следващите месеци. Тук говорим не само по отношение на България, говорим като цяло тенденцията в европейски мащаб, да го кажем, защото световен е малко силно казано, но основно проблемите с цените са фокусирани в азиатския регион и в Европа, не толкова примерно в Щатите и в Русия, защото те са производители на природен газ. Но ако трябва да кажем специално за България и за европейския пазар, от няколко дни, да го кажем от средата на предходния месец, вече наблюдаваме успокояване на тази тенденция на непрекъснато покачване. Стигнахме рекордни нива. Сега в момента вече тръгваме в една тенденция за намаляване. Виждаме го, че това беше отразено в одобрената цена за регулирания пазар за следващия месец. Очакваме през следващите месеци, ако се задържи тази тенденция, да продължи да дори леко да поевтинява природния газ. И още. Да, още дори от тези нива. Но все пак нека да направим уточнението, че това изключително много зависи от движението на световните пазари и на европейските пазари. Разминаха ли се битовите потребители с шоковото поскъпване от месец януари? Все още не можем да го кажем окончателно, защото регулацията е един доста сложен процес. В момента, както казахме, имаме още 2 месеца, докато настъпим в месец януари и тогава ще видим какви ще бъдат цените в този период. Той зависи от много фактори и предимно са глобални, не толкова локални за България. Но ако трябва да кажем ясно, не можем да очакваме да се задържи цената на топлоенергията, защото ние вече сме над нивата, които би трябвало да бъдат. Да чуем вашата прогноза. Аз ще се върна към прогнозата на Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикациите. Той е направил в нашия ефир на 5 октомври. Каза така, парното и топлата вода ще поскъпнат с 50% от януари до година. Вашата прогноза каква е на фона на тези цени? Аз не бих се осмелил да направя такава смела прогноза, защото тя не зависи само от анализи и от калкулации в момента. Два са основните фактори. Едното е какво решение ще вземе Комисията за енергийно и водно регулиране, защото тя има правомощията да смекчи въздействието на цените към потребителите, като примерно разсрочи тези загуби, които са натрупани в момента за малко по-дълъг период. Тъй като в дългосрочен план се вижда, че цената на газа се очаква да намалява, то тогава може да бъде компенсирано това нещо в бъдеще. При всички положения ще бъде и значително ще бъде повишението, което би трябвало да настъпи от януари. Колко процента минимум виждате вие като експерт? И минимум, мисля, че трябва да бъдат около 20-30%, но това е наистина минимума, който може да се постигне, ако се оповаваме на някакви такива прогнози съвсем първични към настоящия момент, каквито имаме данните. А като говорите за поевтиняване до края на годината и тенденция надолу, колко може да бъде това поевтиняване до края на годината според вас? Сега, тук нека да направим едно уточнение. Поевтиняването до края на годината и ние непрекъснато говорим по отношение на регулирания пазар. Има обаче един друг съществен момент, който не беше изкомуникиран във вчерашния ден и който
може би трябва да бъде по-ясно представен пред хората, и това по отношение на бизнеса. Добре, кажете. Всички в момента говорим само за регулираната цена, която е намалена спрямо октомври. Цената за бизнеса обаче не е намалена. Тя е повишена над 20% спрямо октомври. Защото за пръв път, откакто има този метод на регулиране на месечна база, се оказва, че цената за бизнеса, който са клиенти на Булгаргаз с директни договори, а не през регулирани условия, тя в момента се формира на базата на предложената цена от Булгаргаз, която е 119 лева и 87 сотинки. Какво означава това, което ни казвате? Ще го кажа, се опитам да го структурирам накратко, защото в момента газовия бизнес има три зони на ценообразуване. Едната е регулираната цена, за която до момента коментираме с вас, която има леко поевтиняване и която има тенденция, надяваме се, да продължи да поевтинява. Втората зона, която е, това е свободният пазар. Тоест на този свободен пазар, така казано свободен, защото Булгаргаз още държи и настоява да има доминиращо влияние върху него, при него цената се формира не на базата това, което е утвърдено от КЕВР, а на базата на двустранни договори между Булгаргаз и клиентите. В тези договори Булгаргаз е заложил формула, че цената се определя на базата предложената от него цена към КЕВР плюс 40 стотинки. Това означава, че за следващия месец този пазар ще получава по-висока цена. И тук вече имаме проблемът, който настъпва по отношение на стопанските потребители за следващите месеци и на бизнеса, който трябва наистина по някакъв начин да бъде решен. Третата зона, която е една така наречената програма за освобождаване на количества. И при тази програма за освобождаване на количества Булгаргаз е длъжен да освободи в една зона при същите ценови условия, каквито са за регулирания пазар, да ги дадат, да може да ги вземат бизнеса от тази програма. Очевидно за бизнеса нещата не стоят толкова просто, ще трябва да мислите, да се мисли и за компенсации, вероятно, по някакъв начин. Ами основно, което трябва да се мисли, според мен, е да бъде... Едно изречение наистина за финал, само с което да обобщим ситуацията. Наистина трябва да се помисли за бизнеса и не само в зоната на компенсация, а в зоната на структуриране, така че да може бизнеса да има възможност да взима тези цени. Защото в момента програмата за освобождаване на количествата не дава тези възможности, така че трябва да се помисли изключително много в тази посока. Благодаря ви много за този коментар. Оптимистично изглеждат обаче нещата за битовите потребители. Поне на този етап можем да успокоим хората. Вие останете с тази сутрин. Продължаваме.